Здравейте, хора! Аз съм Надя и тъй като доста дълго време ми говорите да направи още някои видео с татуировките, искам видео с татуировките и днес ще има такова. Днес ще я покажа 10 най-реалистични татуировки, на които аз се натъгнах и се надявам да ви хареса, така че да преминаваме към видеото. Всички татуировки, както обичайно, ще ги виждате от тук, аз гледам от телефона, като първата, която виждаме, е наистина доста реалистична и една от първите татуировки, на които се натъгнах. И веднага реших да ви го покажа, защото наистина направен много добре. Естествено всички татуировки тук са наистина направени от много добри професионалисти, поне според мен. И според всеки смисъл това е невероятно нарисувано. Тук виждаме някакъв такъв елегантен джентълмен, часовник като бейграунд, който е леко така отчупен, т.е. може би значиш, че времето няма никакво значение за нас. Аз в момента се вкарвам в някакви супер дълбок философски мисления, но да, наистина супер реалистичен, но почакайте да видите и останалите и долу в коментарите ми напишете кой според вас е бил най-якия и най-реалистичен татус от всичките, които сте видели в тази класация, така че нека видим следващия. Ето го и втория, който е доста голям, но главната част, на която аз лично ще се фокусирам, е върху самия образ на може би някой древногръцки бог. Тези от вас, които в момента учат в 8-ми клас, мисля, 7-8 клас, някъде се учи за гръцката митология, мога да ми напише кой, ако го разпознавате. Аз нямам големи спомени. Не се направя много, много реалистично и очите и абсолютно всичко. Наистина изглежда много добре, буквално ваяна скулптура, направена на тялото на човека и наистина изглежда невероятно според мен. Напишете мнението си за абсолютно всеки един татус долу в коментарите, ще ми е интересно да ги прочита. Специално аз съм наистина смаяна от това, защото абсолютно всеки детайл, всяка една бръчка, всяка една чупка, абсолютно всичко е направено на това и изглежда много яко. И брадата също много яко е направена. Като някакви вълни, като море такова. Ето го и следващия, който е на ръката, по-точно ето в тази част. И едно доста, доста добре направено око. Наистина, буквално всеки един детайл е изпипано в това око. Като започнем от миглите, бялата част, зеницата, абсолютно всичко. От бляска, даже от самото око, от блясъка, който има, даже е направен, не нямам идея точно как, но е направен наистина супер професионално, много готино, буквално все едно наистина имаш трето око, което тук на ръката. Наистина много-много як там. Следващият е на някакъв, може би, баскетболист. Нямам идея, напишете ми долу в коментарите, ако греша. Не гледам много-много баскетбол, така че не мога да кажа кой е точно. Виж, питайте ма за футбола, питайте ма за кеча, но за баскетбола и волейбола тези не дейте. Както и да е, направен е наистина доста професионално, буквално образа е като на истински човек. Поливаш го, нещо се полива май с някаква енергийна напитка, доколкото гледам, нямам идея. Като цяло много добре направени капките отпред, абсолютно всичко е много добре направено. Гледам, че доста отново са акцентирали с очите и устата, много добре направена. Брадата така, мисля, че само брадата не е направена кой знае колко реалистично, поне според мен не ми харесва чак толкова много брадата. Някакви, не знам. Но като цяло образът е много добре направен. Има даже такова като замъглена част, замъглен фон около него, поне горната част така се вижда. И като цяло 10-10 за този татус. Следващият татус може да попадне и в моята класация за татусите, които никога не бихте си направили, защото е малко гнусен, гаден по-скоро. Мен нещо горе-долу ме кефи, но никога не бих си направила такова нещо и ще ми е супер странно, ако видя някой човек на живо да си направи подобно нещо. Но ето, че има и такива хора. Човека е решил да покаже костите си, нали, пръсти там на краката, костите под самата кожа на своето стъпало, на своя крак. Как буквално кожата е разкъсана такова отгоре, разядана се едно с някаква киселина. Поне така ми изглежда. Изглежда абсолютно гнусно, но същевременно с това самата игра на светлосенки около костите, така цялото това направено като разкъсаната кожа, е доста професионално направено, така че това, затова ще го включа в тази класация, защото е наистина много добре направено. Въпреки че изглежда малко гнусничко, гадничко, как се изразявам, просто наистина, но да.
И въпреки това, яко е, в смисъл, начинът по който го направя наистина много-много. Следващият татус отново на човешко лице, човешка фигура, но този път е на жена. И то отново с доста добра игра на светосенки, защото около нея има някакви пера, които точно са направени светосенка. Тя самата е с някаква карнавална маска, подобни на тези, които са в Рио де Жанейро, на празниците там в Рио де Жанейро, на фестивала. Отново е доста добре направено, отново бръчки. Насякъде като цяло има доста голяма игра на светосенки, което прави образа 3000 пъти по-реалистичен и по-як. Харесва ми и детайлността на самата маска, между другото самата маска е много красиво направена. Буквално като татуировка отново изглежда така всички тези завъртулки, или по-скоро като хена тату, нали, кана, които са с кана на български. И отново доста добре, очите отново страхотно са направени, отново с този блясък и заобщо пер. Следващият татус е на човек, който явно е мазохист. Това мога да кажа, защото е направен на главата, вярно, хиперреалистичният татус, наистина жесток е. Обаче аз лично не бих седяла, колкото и да искам си направя татус на главата, аз не искам, но и да исках. Не бих си причинила такова нещо, това е супер голяма болка. Но въпреки това, нека се концентрираме върху самия образ, който е направен. Той е на една ръка, която явно държи някакво кълбо вътре с някакъв дядо, който също подава ръка, като гледам. И е май в някаква библиотека, кафене, хол, нямам идея точно. Включваме библиотека, защото има книги, но може да е просто някаква трапезария, нещо такова. Изглежда много яко, точно с едно кълбо направено. Отново е супер реалистично и отново има супер много детайли, вдлъбнатини, точно всичко, в смисъл. Акцентира се върху диваните, самия дядо са го направили много добре. Има някакви картини зад него, книгите отгоре, самия таван точно се е огънал под формата на кълбото. Изобщо много добър татус и самата ръка, отново всички гънки и работи са направени перфектно. Буквално човек може да си каже, че е истински някакъв степ, че ти израсна така ръка на главата и държи някакъв кълбо. Следващия татус е доста често срещан, защото много хора си правят на любимия, на любимата, в случая на своето дете. Отново казвам, че е супер реалистичен, това го повтарям за абсолютно всеки един татус. Може да напишете долу в коментарите колко пъти казвам реалистично в това видео. Напишете ми точната бройка, защото се повтарям супер много. Но да, реалистично е. Аз лично не подгребам това да си правя точно лика на някое дете, нещо такова на себе си, нали, дете, мъж, жена, се тая, защото те порасват и някакси, не знам, не ми е окей това, не ми харесва лично на мен, но има много хора, на които им харесва, нормално. Имам чувство, че бебето изглежда оплашено някакси, такова чудено оплашено, не знам, така ми изглежда, кейф ма косичка така, да направи така на всякакви посоки. Точно някакво малко, не баш новородено бебе, да, но такова малко бебе. Отново голяма игра на светосенки. Само че тук не ми харесва това, че устата прекалено много се затъмнили, в смисъл прекалено черна такава е станала. И това не ми харесва, че устата не е много добре направена. Но пък за сметка на това цялостният образ е доста добре. Следващият и предпоследен татус е специално на любителите на животни и най-вече на бухалите. Специално този татус е направен така, доста бирен, голям, реалистичен. И е направен сякаш ще е нарисуван с пастели, някакъв портрет, нещо такова. Смисъл, едно нарисувано с пастели с някакви боички, цапното така направено. Определено доста интересен, отново има супер голяма детайлност. Абсолютно всяко едно перо, всяко една част от самия бухал е направена наистина много добре. Главата не ми харесва, само ушите, както са леко замазани, не са много добре направени. Но въпреки това, отново много добър татус направен. Виждам, че стъпва на някакво дърво, нещо е такова. Самите ногти отново с добра игра на светосянка. И като цяло е доста интересен татус. И дойде време и за последния татус, който отново е много добре направен и леко прилича на този с кракът, защото пак ми е малко гаден такъв.
Не знам точно каква тръба трябва да е това. Дали смуква нещо или му вкарва нещо в главата да имитира, нали, съответно това. Не знам, обаче направя много добре. Улия абсолютно всичко. Сложена доста голяма детайлност в самата горната част, точно където тук се захваща. И надолу отново светосянка, която е направена с едно тръбата, нали, така, с сянката отдолу всичко. Много добре е направена, само че не мога да разбера изобщо нито значението, нито нищо на този татус. Малко ми е малумен, но щом човека го иска, да си го прави. И така, хора, това беше видеото ми за днес. Не забравяйте, ако ви е харесало, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала ми, за да следвате първи новите ми видеа. Също така, тъй като доста да спишете ела тук, ела там и така нататък, скоро ще направя един лайв чат, така че следете, в който ще бъде и първата дата от мини фен срещичката, която планирам. Също така, всички линкове към социалните мрежи са долу в описанието. Аз бях Надя, ще се видим много скоро.